Време е да преосмислим начина, по който използваме най-ценните си ресурси. Намирането на начини за по-ефективно управление на плодородните земи и свежата вода е от ключово значение за качеството на нашия живот и околната среда. Ще ви представим поливните решения на Valley, които ви дават най-доброто в сферата на напояването. Запазването на ресурсите едновременно с увеличаване на продуктивността е една от най-важните цели на 21 век. Дали това ще е повишаване на производството или пестене на енергия на вода, ефективното управление на ресурсите е от ключово значение за всяка нация. Добре проектираните напоителни решения се ключат към осигуряването на качествен живот на всеки. В Съединените щати механизираното напояване е най-предпочитаният метод през последните 20 години. Само 18% от земеделската земя се напоява, като тя дава близо 50% от добива в световен мащаб. Доброто напояване е важно за нашето бъдеще. Тук е мястото на напояването на Valmont. Повече от половин век Valmont предлага Valley като марка за иновативно механизирано напояване, включително водещите в индустрията пивотни системи. Проектирана да редуцира водното налягане и енергията, пивотната система е проста. Машината се върти около фиксирана точка, правейки кръг и доставя лесно контролируем и постоянен поток вода. Централният пивот се състои от водоизточник, пивотна точка, рамо, задвижващ агрегат, прецизна разпръскваща система и система за контрол. Пивотите могат да бъдат премествани от едно поле на друго и така да напояват няколко парцела. Допълнително рамо позволява напояването дори извън кръга. Подходяща за всички видове посеви, пивотната система Valley ще посрещне нуждите на всеки фермер. Линейните системи са идеален избор, ако имате голям квадратен или правоъгълен парцел. Те предоставят ненадминато покритие и гъвкавост, която не се среща в другите системи. Състоят се от водоизточник, линейна количка, рамо, задвижващ агрегат, прецизна разпръскваща система и система за контрол. Също като пивотните, линейните системи могат да се преместват и използват на различни полета. Без значение кое оборудване изберете, машините на Valley имат много общи преимущества. Нямат ограничения от към култури или топография. Рентабилни са, независимо дали напоявате 2 хектара или стотици. Подават постоянен поток вода за максимална ефективност и рентабилност. Оборудването Valley може да бъде управлявано и контролирано от място, от компютър или от мобилния ви телефон. Независимо дали изграждате нова или обновявате съществуваща напоителна система, Valley ви предлага бързо възвръщаща се инвестиция. Ще отглеждате повече, с по-малко вода и по-малко енергия, като в същото време подобрявате околната среда и качеството на живота си. А днес това е по-важно от всичко останало. За лесно прецизно земеделие изберете Valley.